Geef naar de raam. Já jsem hrozně rád, že... Kamera! Kamera jede. Závada není na vašem přijímači. 12, i se mnou. Já jsem zažil demošku, kde byly 4 lidi. Здравейте, изчакайте малко, че имаме проблеми с техниката и ще започнем. Все още няма достатъчно хора, не знам дали ще дойдат до 6 часа протеста. Хората са повечето на работа, някой ги е страх. Но обариха ми се българи, които ще присъстват, но ще дойдат малко по-късничко. Виждам, че има хора, които следят в момента и на подкрепят. А че сега ще започнем. Dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den, přátelé, kteří jste přišli. Zdravím svého kamaráda Juliana z Bulharska. A nejprve bych chtěl všem divákům vysvětlit, proč tato demonstrace před bulharským velvyslanectvím. Před 10 dny, plus minus, byl v Bulharsku, Burgasu, postřelen náš společný kamarád a přítel Petr Nizamov, který je bulharským aktivistou. Tento člověk se večer vracel pokojně domů a z protější ulice bez jakéhokoliv zjevného důvodu po něm začali střílet dva bulharští občané. Rozhodně to nebyli žádní vnímandi. Rozhodně to nebylo jenom nějaké takové strašení. Protože si uvědomte, tu situaci si představte,
kdy člověk, který je na protější ulici, tak z druhé strany ulice na něho někdo zakřičí: "Stůj, policie!" Tomuto hochovi bylo úplně jasný, že se o žádný policajty nejedná, protože samozřejmě toto není postup policie. Takže Petr začal utíkat ve tmě. A z té protější ulice ty dva po něm začali střílet. Utíkali. Utíkal Petr a utíkali oni. A přesto se do Petra osmkrát dokázali strefit. Ve tmě a v plném běhu. Tohoto člověka, našeho kamaráda Petra, zasáhli celkem 10krát. Ano, slyšíte dobře, 10krát. Z toho 8 byly přímý zásahy a 2 zásahy, takzvané škrábnutí, přes jeho záda. Z těchto 8 kulek 6 prošlo, takzvaný čistý průstřel, a 2 kulky zůstaly v jeho těle. Jak je možné, že v mírovém státu, v míru, na ulici, po člověku, který se vrací domů za rodinou, někdo jen tak začne střílet? A to se stalo v dnešní době v Evropské unii, ve státě Bulharsko. Totálně někdo vysvětlí. Jsme tady proto, protože Petr je občanský aktivista, který rozkrývá podvody a přímo zločiny bulharské vlády a jejich premiéra bulharské vlády. Vystrč klidně tu hlavu, co ti tam fotíš teďka právě. Takže proto jsme tady, na podporu Petra Mizanova. Protože ten chlap si to zaslouží. Protože je to bulharský hrdina. A teď mi dovolte dát mikrofon mému kamarádovi Julianovi, který přednese našim bulharským přátelům, kteří se na nás dívají, a tím je zdravíme. Ale hlavně tady se přítomným úředníkům bulharského velvyslanectví. Jaké svinstva se dějí v bulharské zemi. Pan poslane, čistě kuka, děkuju vám, že jste tady. S tím dokáže nějak podumět. Znači, pakuje tu skučo, nemá to demokratičná država. V jedna država, která je členka na Evropský sejus, dva za mě lično je popustimo, затова съм тук да изразя, мнението си като български граждане. Значи българският народ е подложен на геноцид от страна на властни мъжите в България. Голяма корупция, престъпност, лъжи и кражби. Аз като един гражданин на Република България не съм съгласен с това нещо и затова съм дошъл да изразя мнението си и недоволството си. Има много хора, които са искали да дойдат днес, но по проста причина, че е работен ден, не са успяли. Има хора, които са искали да присъстват, но ги е страх да изгубят работата си или по някакви други причини. Аз съм един от хората, които не се страхуват и затова съм тук да изразя мнението си. Мисля си, че мнението, моето мнение, с моето мнение ще са съгласни много български граждани. Искам да кажа още нещо, което на много хора не е известно. Тук в Чехия, в Прага, на улица Америцка 28, има една сграда, която е български културен клуб. За нея са моят дела. Нашето посолство има голям пръст в това нещо. И аз като български гражданин, който живее в Прага, искам
тази сграда да остане на гражданите, които живеят в Прага, на пращите хора, за тяхно ползване, да могат да се събират, да се водят мероприятия, а не да се продаде и паричките да се откраднат. Защото като цяло тия неща се случват в България. Едни големи кражби, лъжи, корупция, престъпност. Значи, това е моят призив към властимащите и това е моето мнение, че те не си вършат достатъчно добре работата и ако продължат да не се я вършат, ще дойде времето, когато ние, гражданите, ще трябва да ги сменим. Защото не сме доволни от тяхната работа. Това е от мене. За сега ще предам микрофона на моя приятел Верка Черногорски. Радвам се, че чешките граждани са тук и ни подкрепят. Естествено, те са малко, защото хората ходят на работа. Но има страшно хора, страшно много хора, които ни следят в Facebook групи и по соцсети. Така че ще му предам микрофона, нека и той да си каже неговото мнение по този въпрос. Здравейте, България! Здрави и ще едно Обчанческа републики, Чехи, Моравски, а Слезане. Как съм рекал, сетали сме се днеска на подпорю Петра Низамова. Значи, днес сме тук, защото искаме да подкрепим Петър Низамов. Аз правя превод за българите, които не разбират чешки. Затова чешките граждани са тук, не са много, но са тук. Сме Славане. Маме своє красне земне. А днес є як Česká republika, так Bulharsko в севření фашистické Европейской унії. Ми славяни. Както Чешка република, така і България, сме под контрола на фашистския Европейски съюз. Nejenom národu České republiky a národu Bulharska, ale všem národům a zemím teď zúčastněných Evropské unii selhalo. Naši politici nás podvedli. Nesamo český národ, nesamo bulharský národ se zlegali od нашите политици. Ani народи České republiky, ani národ Bulharské republiky se dnes ve své zemi nemohou cítit bezpečně. Ni tu český národ, ni tu bulharský národ na svojata země не могат да се чувстват безопасност. A to díky jak našim českým politikům, tak bulharským politikům. Jedni, jak druzí, nebojují za své občany a jsou to vlastní zrádci. A jak čeští politici, tak i bulharští politici ne se borí za práva na občany si, a to jsou samo lžci. Nenaslouchají svému lidu, svým občanům. Jsou to desprdelkové Evropské unie. Poslouchají pouze a jen příkazy z Evropské unie, z Bruselu. Извиняю.
не са с гражданите на, гражданите на своите републики, а са против тях и изпълняват чужди заповеди. Problémy, které jsou v celé Evropě, se začínají projevovat i ve slovanských zemích, ve střední Evropě. A Bulhaři jsou tímto problémem, který je hezky nazván imigrační krizi, i ještě zasažený. Нашите земи не са в, не са в безопасност, нашите граждани не са в безопасност. В по-голяма степен в България опасността е по-голяма заради емигрантската криза и заради емигрантите, които се намират в България. Každá země má své potřebné. Měla je i před imigrační krizí, ale na ně čas a peníze nebyl a není. Vsaká země a vsaký národ má nějaké potřebnosti, no za собствените народи на тези земи не са пари, няма пари и няма време. Jsme nazýváni rasisti, fašisti, xenofoby a já nevím čím vším. A to jen proto, že chceme právo a spravedlnost pro naše občany v našich zemích. Naříčení fašisti, xenofoby, rasisti. Za to, zašto to nejistáme naše práva, и нашия глас да се чува като, като граждани на Република. А днес такови лиде, яко правил Петър Низамов, тъй се застава лиди своего народа, так се в его земли пълни стили. А днес такива, такива хора като Петър Низамов, които се застъпват за своя народ, по такива хора в неговата родина, по такива хора в неговата родина се стреля. А аз съм там. И щото се днес е в Бугарско, къде се нещо подобно може одеграва в Честка република, небо деколи инде в Средни Европе. Аз питам, след като това нещо се случва в България, кога ще се случи в Чехия, ще се случи ли в Чехия или в някоя земя от Средна Европа. С тимто не можем ниц инео нещо не согласи, а прото тали днес против томуто зверству протестуеме. С това нещо ние просто не сме съгласни и за, и за това днеска се намираме тук и протестираме. И ще ни може надаве прилиже тому, че си доволи безпатежни власти зрадни политици, кери владнал еднокривим земим Европска уния. Значи не е възможно на народите в нашите земи продължавали да властват политици, които са лъжци, които не правят нищо за собствения си народ. Не ни може да го надава търпе. Pokud se k tomu nepostavíme, nech se přenese
naše země, již nebudou patřit příští generaci našim dětem. Не е възможно, ако ние като граждани на тези републики не излезем, не се подкрепяме и не се борим срещу това нещо, срещу тази корупция и това нещо, което се случва не само в България, а навсякъде в целия Европейски съюз. Значи тези земи, които до сега са били наши, след време няма да са на нашите деца. Proto vyzývám občany České republiky, je potřeba se sjednotit a povstat. To, co se stalo Petrovi Nezamovi, se může stát za chvíli komukoliv z nás. Затова призовавам гражданите на Чешка република да се съюзят, да излезат, защото това нещо, което се е случило с Петър Незамов, може да се случи с всеки един от вас. Co vlastně udělal Petr, že se po něm cílelo? Rozkryl třeba to, že minister vlády Bulharska byl zavřen v České republice za trestnou činnost na Pankráci. Kdo napravil Petr Nezamov, že to se stalo s ním? Разкриле, че премиер-министъра на България е бил затворен 8 месеца в затвора в Чешка република Панкрац. Разкрил проблем с Чезен в Булгарску. С тим Чезен, где и наш министр влади, pardon, премиер влади Андрей Бабиш ма нечо за пръстана. Разкрил, че сделката с ЧЕЗ не само премиера на България, но и премиера на Чешка република има някакъв пръст и някакви изгоди да се случи тази сделка. А имаме ту дальши проблем, който се нашим приятелям с Булгарска подарило разкри. А тен се тика Булгарския културния дом. Имаме още един проблем, който нашите приятели от България са разкрили за българския културен дом в Прага. Цена се повибуе плюс-минус 50 милиона корун. То е доцела слушней бакшиш про пар булгарских уредников на булгарском велвисламетстве. Сградата струва около 50 милиона, а това е хубав бакшиш за много от... служители в българското посолство. Извинявам се, не знам всички думи. На чешки език. Значи ще го кажа още един път. Тази сграда струва около 50 милиона и е доста хубав бакшиш за служители от българското посолство. Není možné tomuhle stavu nadále přihlížet. Není možné tohle nadále trpět. Je potřeba se tomuto zepřít. Není možné to trpět, to se trajeme i pane, to se prodlužává. Je potřeba vlastizrádné, zlodějské, skoro
a to ať z Bulharska nebo z České republiky, pohled před soud. Spravedlivý soud občanů jednotlivých zemí. Невъзможно лъжливите, крадливите политици на тези земи ние да продължаваме да ги търпим. Време е за Народен съд и всички тези крадци да бъдат осъдени и да излежат присъдите си. Имаме красна земя. Скрили се за като мишки. Za tyto země bojovali a umírali naši předkové. Sám usnímat. A je zbabělostí tomuto jenom těmto zvěrstvům, co provádí o jednotlivý politici, jen přihlížet. Máme krásivé zemi i je to postimo nie do trpím. Всичко това нещо, което нашите лъжливи политици правят с нашите народи. Наша земя, Česká republika, е релативно ещё земя безпечна. Але, как е видят, с прикладу Булярска, не муси то тривать долго, а безпечно убить не муси. Нашата земя, Чешка република, все още е така, да се каже, безопасна. Но това, което се случва в България, може би тази безопасност няма да е задълго. Цата е един с вас, тези капол, налегавост, našich vzkazů, našich praze o sjednocení. Je na čase, abyste tyto prosby vyslyšeli. Přátelé i chora, kteří mě sledět, kteří slušat těch jen přizvání za objedinění, nastalo je vreme za istinskou objedinění, izvestenskata borba. Jak je totiž zřejmé, jak vysoký politici z Bulharska, tak vysoký politici z České republiky jdou jen a jen za svými zájmy. A na občany daných zemí doslova a do písmene kálí. Виждаме всички, че политиците в България и в Чешка република работят единствено и само за своите интереси, а не за интересите на народите си. А не е възможно да продължаваме да търпим всичко това. Občané České republiky, Češi, Moravané a Slezané, občané Bulharska, já, Jirka Černovský, Julian a Petr jsme vytvořili organizaci jménem Evropský štít. A je potřeba, aby tato organizace mohla fungovat, aby jsme se právě sjednotili. Bez zbytečných hádek a svoje problémy osobní hodili za hlavu a bojovali jednotně. Граждане на Чешка република, граждане на България, ние говоря от името на Кирка Черноводски, ние с моите приятели от България, Петър Незамов и Юлиан Иванов, сме направили обща европейска организация, която се казва Европейски щит.
Време е всички граждани в Европа да се съюзят и да започнем заедно тази борба. Да забравим личните си проблеми и разногласия. Да се обединим и да работим против същата тая корупция, против същата тази неправда, която мачка и гази всички граждани в Европейския съюз. Назаве! Важени ребесланци! Ойте си нас ви против! Протоже правду не умечите, правду не застрелите, правду не сничите, правда тотиж вине на едно, а свичези! И накрая вие служители на българското посолство елате да не снимате, защото истината няма да я застреляте, истината няма да я прикриете и истината ще продължава да съществува. Това е нашата сила. Силата е в истината ни. Силата е в сърцата ни. И ние ще продължаваме със сърцата си да се борим до край за истината. Вие имате властта, вие имате парите, вие имате медиите, вие притежавате абсолютно всичко. Но не притежавате нашите сърца, нашата идея и нашата кауза. Затова ние ще продължаваме да се борим против вас. Бъдете сигурни, че един ако падне, 10 ще го замесят. За сега жикам, а жикам дори за Слепоновския псател. Ми срезане не даваме. Не даваме никому, кто за то не стои. Кто не боюе за свой зем, а ту зем розпродава, запродава, окрада, а ничи občany svých vlastních народů. My se nevzdáme. За себе си казвам и за моя приятел Юлиан Иванов, че ние своята земя няма да остави на хора, които не се грижат за собствените си граждани, не се грижат за собствената си земя, а ние като граждани няма да се предадем и ще продължаваме да се борим за всичко това. Тоглен съм бил сяз, политиком Честя републики, а политиком Булгарска. На завер сяз Петрови. Петце, České republice, všichni ti, kteří znají, mají těch přátelí, ti drží pěstě, přeji hodně štěstí a brzké uzdravení. Mám si i naším hrdinou a jako takovým ti držíme všechno nej, aby se nám podařil náš společný boj. Petře, всичките приятели от Чешка република, които те познават лично, те държат те палци, пожелават ти бързо оздравяване, казват, ти си наша гордост също. Възстанови се по-бързо, за да можем да продължим общата ни борба. Ať žijou národy České republiky, ať žije národ Bulharska, jeden za všechny, všichni za jednoho. Да живее чешкия народ, да живее българския народ, един за всички, всички за един. Браво. Браво, браво. Так, чем я в участие индикую, тим-то укончуваме тук добро.
malou demonstraci, tento velký srdečný protest. A děkuji samozřejmě policii České republiky za spolupráci. S tímto se s vámi loučím a ještě jednou Petře, hodně štěstí. Благодаря на всички присъстващи, благодаря на всички, които не са успели да присъстват, но с нас онлайн. Петре, скорошно възстановяване. Благодарим на полицията на Чешка република за тяхното съдействие. С това нещо приключваме нашия протест, но това не е първия, няма и да е последния протест. Ние ще продължаваме да казваме истината и ще продължаваме да се борим. За по-добър живот, не само за нас, а за нашите деца, правнуци и прочие, прочие. Това е нашия избор. Ние искаме да променим живота си и да живеем по-добре, като граждани на този Европейски съюз. Стига с двойните стандарти, стига с геноцида, това, че едните са българи, другите са чехи, а третите са немци, не означава, че някой е повече от някого. Всички сме граждани, всички сме хора на тази земя. Благодаря абсолютно на всички, които са тук и които ни гледат. Nastranou u dalšího protestu. Благодаря на всички. Благодаря на всички, които наследиха. Ано, можете. Проче протестуем. Аз таки съм българ. Аз имам дещеря в българско. Добре, да ти ще говорим на български. Добре, добре. Еми, за това какво се случва в България? Да. Геноцид. Изгониха всички млади българи в чужбина. Защото не ви харесва биве в България. Няма какво да правите. Крадат, лъжат, нищо не правят за народа. Затова сме тук. Да. Разбира се. Тук, там няма работа, там няма пари. България. Да. Тук по-добре. Тук е по-добре економически, но не се знае утре от други ден как ще е тук. Затова и чехи ще протестират, защото и тук е. Благодаря абсолютно на всички, че бяха с нас, че изгубиха времето си. Значи, че продължаваме да се борим, не сме се отказали, няма и да се откажеме. Ахой, камараде! Дякува ти! Nestíhal jsem dřív. No, museli přijít ještě lidi, ale prostě nestíhají. Já... Значи има хора, които негодуват, защото са от същата тая системичка за хранене. На мен това не ми пречи, не ми влияе особено. Мога да си пишете гнусните коментари, колкото си искате. Щом сте съгласни с абсолютно всичко това, което се случва в България, аз не съм съгласен и аз ще продължавам да се боря, а истинските хора, които също са на същото мнение и не са съгласни с това, което се случва в България, ще ни подкрепят. Благодаря абсолютно на всички, пожелавам ви приятен ден. Ще се видим много скоро. Ще продължаваме, значи това е нашия избор. Ние така сме решили и така ще продължаваме да се борим срещу това, което се случва в България. Благодаря на всички.